Здравейте YouTube, аз съм Томас17, в момента играя Wizard 101. Аз съм Hero Брайан и играя в моя сервер на Minecraft. На Бай Гошо ванката, може да идвате по всяко време, отворена е ванка, кажи си IP-то. Ще го има в описанието просто. Добре, сървъра си го бива, хубав е. Хубав е, интересен. Имам ресторант! Ма това е тайна. Не, бъзика се. Сега аз тук си наглеждам играчите. Опа, дойде още един. Гейминг е пак летна. Какви сте ви, бе, бат, тия идват и лестват, само защото съм дал пълен. И сега YouTube тук ще трябва да изпълняваме един квест. Аз ще говоря също. Ето го. Аз ще минем от тук. Да гледаме да не подпадаме много в битките, защото все още сме нови. Ще му дам 500 пари. Флеки 12 ванка. Може ли админ или нещо? Ой. Давайте сам, не. Не! Написах му не. Кажи му да питам мене, бе. Питай. Аз ще му дам боя, поне само това. Мога му дам. Вака да му дадем ли боя, да? Томас. Saren Nightchant knows Unicorn Wing very well. He will know if there is a sinister skeleton that now haunts my street. И сега YouTube тръгваме да изпълняваме следващия квест. Я чакай да ти кажа нещо. Тук един друг пише, ние познаваме Ванка от много време, той дава да сме ранкове. Не им трябва нищо. Той ще ми даде на 100%. Певете сам. Ама... Ти ме познавах много време. Ама не знам какъв... Знам, той казал, че си му кауса. Какво пише кауса? Кой това? Ама ти знаеш дали ще им даде за това? Предишния сървър бях ко-аунър, нали? Така че... YouTube тръгваме да изпълняваме следващия квест. Те са много самоуверени. Ако биш Миленчо тук, ще да го убие. Понякога ми хареса стила на Миленчо. Прецаках го. Could you drive those skeletal pirates out of Unicorn Way? They're looting houses. Какво правиш, ми пише певец тъп? Lady Oriel sent you to invest when then the fairies gave report of a skeleton? Since I grew up here, I know find him in the tower and stop him from making any more cages. Please, do what you can to save the fairies. Не съм му го написал спокойно. Не. Първо не изпълняваме следващия квест тук. Извинете само на кой лева съм. Бай, че му го представяте на 10. Този епизод може да няма битки тук, но в следващия със сигурност ще има и чакаме само да мине тия тъй
За да не се дуелираме. Така. И само да ви кажа, че който иска да играе Wizard 101 и не знае как да се регистрира, ще има в описанието сайта на Wizard-ът и там други неща. Ето тук трябва да влеземе. You cannot stop us, Wizard. The corruption of the fairies is just the beginning of Malastaire's plans. Soon Wizard City will fall, and there isn't anything anyone can do about it. Може би пеете сам да е боюдар. Окей. Ама не админ, защото ние сме достатъчно. Защо той ще боюдар админ? Не те познавам изо и никой от хора не. Маля, ма това съм го направил малко невъзможно стана. Абе, певецата пак, че що ми кажеш, че е невъзможно? Какво? Какъв е измам? Ванка, тук един пише, че те познава. Арон. Томас. Един пише, че те познава. Какво ми да, няма там. Ето. Познавам го. В момента играем битка, не знам. И убихме феичката. Как да слагам ранг? Ще си про по Майнкрафт. Томас. Не. Отиваме да си предадем квеста. И може би след като си предадем квеста ще храна епизода. В този епизод имаше няколко битки така. Една битка имаше. Все пак Wizard не е само битки. Dark Dragon продължава да ме пита за ранг. Ще го килна. Браво, певете, сам мина джъмп. Чупим честа там. Да го чупа.
Now the fairies will sing again! Thanks to you, Wizard, you should report our progress to Headmaster Ambrose. The news about Rattlebones may help him determine what doom has come to Wizard City. Това ще е края за епизода. Сега идва да играем в Майнкрафт и тук ще прави друг епизод. Вероятно. Не. Чао. Дано да ви е харесало това Чао. видео. Чао. Махни. Чао, чао. И Чао. ще да махна там. Добре. И Дос. сега тук, ако ще да там ще покана някой да играе с мен в следващия епизод. И ще играете в Майнкрафт, чук ли? Кажи IP-та, да. Мълчи. Чук. Не знам какво говоря. Ами той ни е наред с главата YouTube. Аз съм психопат. Ще би. Болен от психоза. Болен мозък съм. Я кой дойде? Някакъв дойде май. Еми, дано да ви е харесало видеото и чао!